четвърт финалисти след отпаданията на Черноморе и Левски. Още една извеждаща топка, Текпетей. Кайл Видал очаква подаване, ще играе ли сам Текпетей? Пас за Кайл Видал, 1-0 за Лудогорец. 11-та минута, Кайл Видал, който преди малко не беше егоист, получи наградата от съдбата, за да не бъде сега Бернард Текпетей егоист и попадението е на Кайл Видал. И отново има човек, който покрива засадата. Мартин Паскалев с номер 4 тук може би беше най-близо до голинята, но няма значение кой покрива засадата. Важното е, че някой го прави. Важно може да бъде за щаба на Александър Томаш да направи анализа на евентуално кой е допуснал неточността. Но е факт, че засада нямаше. Факт е, че беше в чиста позиция Текпетей. Факт е, че човек, който обожава да стреля, може да го прави и с левия, и с десния крак. Тук можеше да играе сам, но реши да подава.